Така ето акия за Лабаба, Свети Атанасий в село Оброчище, част от културните ценности на община Балчик, е забележителен архитектурен паметник с силен религиозен смисъл, почитан едновременно от християни и мюсюлмани. Комплексът се намира в близост до град Варна и до големите курорти. Ето защо е притегателно място и за туристите, както от България, така и от чужбина. На територията на Текето има разположени няколко основни постройки. Това място първоначално от 16 век, хронологично последно, е дервишка обител. Поради вярата на християните, че е имал манастир на Свети Атанасий Велики преди дервишите, 19 век става един двуобреден молитвен дом. В момента се намираме в по-старата сграда, нарича се Имарет. Имарет е мюсюлманския термин за гостилница, магерница, една староприемница, която е приютявала всеки без значение от религията му, като е могъл да пренощува, да се нахрани. Виждате пещта, която е огромна, на която са готвили. Зад мен се намира мястото, на което е стоял черпакът, с който дервишите са сипвали храната. Виждате улия с акцент отгоре. И пръв това място описва османския пътешественик Евлия Челеби, който преминал през 1652 година от тук. Описал е доста добре сградата, че подът е бил изцяло с мраморни плочи, а тук в центъра имало шадраван с течаща вода. Специфичното е, че няма носеща колона и също така е описал, че имал полюлей с над 200 кандила, който е доосветявал помещението. Имали са си и средновековно парно. От въздуха, от горещият огън, преминава през процепите на камъка и по протежение на цялата сграда има въздуховоди. 1,28 м са дебели стените, преминава въздуха и да отоплява помещението. Всеки е могъл да дойде да пренощува, да се нахрани до 3 дни. Смята се, че на третия ден дервишите обръщали техните обувки с върха навън, в знак, че е време да продължат по пътя си. И днес може да се влезе в имаретът на дервишкия орден, 7-ъглено помещение с диаметър 23 метра. Магнетичният танц на дервишите обаче можем само да си го представим. В непосредствена близост се намира и мавзолеят Тюрбе, в който се вярва, че е погребан Акия за Лабаба. Той е бил духовният водач на дервишите, почитан още като светец и лечител на хора и животни. Мавзолеят е построен след смъртта на светеца Акия за Лабаба. 12 метра е висок, тъй като показва духовното равнище на светеца. Това го прави и най-високото светилище на Балканския полуостров. Сградата е 7-стенна с правоъгълно предверие. Изключително добре са запазени варовиковите блокове и разноцветните мраморни сглобки на сводовете. Сглобките са били не с хоросан, а с олово, което прави сградата устойчива при земетресения и природни катаклизми, защото и позволява да се разтяга и огъва, но не и да се срути. Поклонниците могат да се потопят в тишината и приглушената светлина, а в страничните ниши са подредени донесените от тях икони на различни светци. Алианите или алевитите спазват този ритуал. Обикаля се три пъти обратно на часовниковата стрелка, тъй като дервишите също се въртят наляво около сърцето, заради това е и така. И се поставя лявата ръка на отвора и се пожелават желание най-вече за здраве. На времето са преспивали, имали са тази възможност да преспат, особено срещу голям празник, но сега няма такава опция. Всички остават доволни, че са посетили това място и с голямо желание се завръщат отново. Завръщат се и присядат в другото любимо място за посетителите – беседката. По-съвременна, тя от 1957 година и по изключение 8-ъгълна. Това се е случило вследствие на грешка на строителите. Факт е обаче, че мястото, където е построено Текето и което е било светилище още по тракийско време, продължава да привлича вниманието на хората и до днес. Дори българската пророчица Ванга сравнява силното му излъчване като с това на Кръстова гора.
Абсолютно вярно е, не е легенда. Историята е с едно варненско семейство, доколкото знам, с болно детенце, които били път чак при нея. И тя ми казала, но защо сте били толкова много път? Вашето енергийно място е много наблизо. Идете там и се помолете и ще ви помогне. Всяка година на територията на Текето се организират прояви, част от културния живот на община Балчик. Комплексът е отворен и за туристи от 8 до 16 часа през зимния период, а през лятото от 9 до 17 часа. За всички, които вече са го посетили, Текето, Акия за Лъбаба, Свети Атанаси в село Оброчище е не само културна забележителност, но и доказателство за взаимовръзката и хармоничното съжителство между различни религиозни и етнически модели.